Rainbow Friends. Защо тук ще почвам видеото и ти веднага почвам? Това игра на Rainbow Friends. За какво ми е да играя Rainbow Friends, като съм я превъртявал? Да снима я. Не съм снимал. Виж, като играеш нещо за първи път и обърнеш, пак трябва да изстримаш, да снимаш. Трябва нещо, което ти си го играл, като си го играл, ти задаваш въпрос, какво става, не знам. Добре. Трябва да спреш, че не си го играл, сега играеш за първи път. Чакай, ма. Тази игра съм я снимал. Не знах. Защо бе, тама са почнали? Това е някакъв скин като моя, ама не съм аз. Тая ще търси. Знам, че ще търси. Само шпионирам, не мога. Ако някъде пише exit, бъди далеч от екзитът. Знаеш ли защо? Защото ако си близко до екзитът, убийцът почва от екзитът. Да, знам, че ме е копирал. Аз знам как да оправя тока му, обаче за жалост е много трудно. Ето го частното отделение за тока. Няма много хора. Аз не знаех колко минути играта, ама вече разбра. Ама защо се скарах само от Roblox? Защо обаче се скарах само от Roblox? Няма много батерия, това е хубаво. Не се апгрейдва батерията. Хубаво, че той я избяга. Не, тай се връща батерията. Не, на 100% е. Би още един. На тая трябва да падне батерията. Чакам, цели 4 минути. Да. Или на тая трябва да я падне батерията, или трябва да свърши времето. Спри видеото на пауза. Да, по-добре. Що нещо ме букна? Виж в чата. Том! Да ти кажа, да съм пуснал видеото. Най-сетне! Да знаеш, че аз съм седми левел. А ти си втори. Значи си играл играта. Да, най-на мразят. Шоп. Това, добре, може да купя ново оръжие. По-скоро на Фендер. Пада ми се най-хубава Фендер. Имах само един опит. Не, аз трябва да си го сложа. Нормално, не ми по какво е. Да, същото училище. Нормално обаче, хубавото че. Не! Това е най-гадното място. До нас да бъда търсещ, защото отдавна съм. Хоспитал. Добре, сега да видим какво сме. You are. Хайдер! И аз съм Хайдер. Трябва да бягаме. Аз ще бягам си. Не, защо са двама? Винаги са двама. Но таз. Само съм лишил, ето те. Да, ето те, да. Това съм. Бързо да 6 минути. Можем да се скрием тук.
Крий се. Да, Близко са. Добре, значи още всички сме живи. Въобще е така, да, като мен е така. Ма не мърдай много, защото може да се издадем. Значи, ние трябва да правим уния трите неща и да отворим и екзитът и да избягаме. Да, но трябва да сме бързи, защото тези, които са О, свидетели... мале, единият е лефнал. Умряха и двамата. Странно. Добре, сега ще мога да се слуша фенера. Йеее! Добре. Тъв път ще бъде това. Аз към болницата пак. Болницата няма. Ах, вие! Ах, вие! Аз снимам видео, разкарайте се. Трябва да отворим екзитът, знаеш. Час. Аз ще кажа какъв съм. Тайгър! Не, аз съм хандер. Мале, да... Аз съм хоспитал. Мъртича и... Не знам, да, винаги имам различни музики. Ако се спавнат близко Ето, до... аз съм с тебе, виж, аз съм с тебе, виж. Не, то пише къде се Виж, аз съм с спавате. тебе. Не, това не съм аз. Много съм бърз. Защо? Вие трябва да ме търсите. Ти намери някой. Убий някой. Как да спирам Федера? Не можеш да го спираш. Много бързо се хабят бактерии. Да, знам, че много бързо се убият. Май, оцелях. Не. Не, Мартина, това съм аз. Не, бе! Стоп, бия! Не! Мале, останах на едно Ще ден. умреш, там е човека, бе. Избягах. Въпреки на малко хинт избягах. Ето го бой човек. Fastest boy. Не, това е най-мотаващото нещо. Ще намеря някой. Добре, някои неща вече не ги знам. Кучета беше тук някъде. Осем човека. Защо толкова гадно? Yes. Много бързо ми свършва батерията. Седем процента.
Браво. 6, 5. 2%. Че умря. Вече какво съм? Как умрях? Не така. Като съм изслуша батерията, умряла. Ба, той как се спира? Ба, той как? Не можеш да го спреш. Той как има батерия? Как има още батерии? Как има още батерии? Ами, като биеш хората, получаваш батерии. Ерор кода. Добре, аз успях да реша едната загадка, което помага на моите хора да избягат, защото трябва да решат загадки. Не, той няма да ги убие всичките. Те могат да се хилват, ако искат. Той е на малко кръв. Бе, аз търся някой, който се решава загадки. Ще искам някой... О, ето той беше решил една загадка. Добре, значи... Аз съм оставят само една загадка, май. Мале, е много скучно. Толкова време не става. И аз не знам, не ми показва. Каза, трябваше да играва друга. Повишава се процентите, когато бива хора. А? Нали ти, когато намериш някакъв човек и го убиваш, си повишаваш процентите. Що бъде? Само един човек остава. И няма да го намери. Обаче скоро ще му свърши батерията. Това не е много хубаво за него. Аз имам чувството, че батерията ти пада като секунди. И ти е по-трудно, като си този търсещият. Защото имаш бутон, ще затваря на въртела, като си този, който се крие. Минаваш сам през вратата, че сама се отваря. Проверявай с това. И значи. О, един спин. О, добре, имаш въртележка. Аз още нямам. Падаме се 700 или 730. Да, паднати са много стотинки. Чоп. Мога си купя и такова. Добре, без това аз имам шарен фенер вече от тази кутия. Имам шарен фенер от кутията. Ти имаш червен. Аз червен. Да, ма шареният е най-хубавият. Той може да се променя цветовете. Избирам болницата. Аз не. Аз избирам болницата, защото искам да се скрия на ново място. Виж те. Съжалявам и без това, че си само за там. Няма... Дори за болницата да гласувам, няма как да е болницата. Да се скрия също място. Не. Аз знам едно място, където няма никога да ме убият. Добре, аз ще те следвам. Цялко съм то търсещият. Всяко съм търсещия, ще се гръбна. Yes! И аз съм такъв. Добре, значи можем да се гледаме. Батко, Ужас. Не, на моят телефон няма как да го видя. О, ето тук. Пак пушка виждам. 4-3. Ето, успя да го направя. Добре. Да, имаш много малко време да се скриеш. Аз го направих. Обаче има някакъв Благодаря се. Не, намериха ме! Убиха ме. Оле. Трябва някой да ме хилва.
Някой трябва да ме хилне. Аз съм скрила най-тъпото Моля място. те, трябва да ме хилнеш. Аз съм скрила най-тъпото място. Няма, че ще умра. Ти си жив, моля те, хилни ме. Не успяха да ме хилнат. Знаеш, че имаш спринт. Да, знам, че има спринт. Аз се скрила Скрих се. Аз се скрих на най-префектното място. Аз не знам нещо да ме намеря. И аз се скрих. Обаче жалко, че е близко до мен е пас. Мисля, че ще успея. Той ме пада. Добре. Пак ли тази много да чувам? Не ме видя. Той ще умре. Той с Фенера ще умре. Ако чумче до мене. Ама те са двама. И забравих, че са двама. Пак имам... не, този път. Спечен. Има някакъв умрял. Подминаме. О, единият умря! Значи остава само единият да умре. Той май сам на първият етаж опикала. Само един фенер остана. Да, знам. Повечето само двама умрели има. Да, само двама умрели. Ще видим. Някой се ревевна или левна, не знам. Мале, има двама в менюто. Стана само един с фенер, както се знае. Не по какво пише тук, просто си седят тук и се пее. То пак ли учвам? Бати, само един умрял, но не бяха двама. Аз тук взема леко си отборлех да го знам. Да, той е леко. Yes! Няма да спираш видеото. Скоро. Мисля, че това ще бъде последната игра. Вече съм 8 левел, как ще забелязам. За какво е това батерия? Батерията ще бъде по-издръжлива. Банан. Къде да намери тази батерия, бате? Там. В шопа ли? Да. Купувам се. Батерия! Имам 4 батерии. Кой е това? Хоспитал. Аз избирам маркета. Маркетът е по-голям.
Добре, чакай да видим. Ще да скрим на същото място. Ама къде е това място? Да, спомням се. Айде, ще се скрим там. Само да не съм убиец. Сам да... Какъв си? Убиеца си. Не. Ясно. Да, той има само един убиец Защо сме винаги. малко сигурно? Не сме малкото. Защо съм на върта? Вижо, в началото съм. Не, аз видявам. Аз съм точно там, където се спамва. Ето, аз съм долу в асансьора. Аз съм там на това Аз не място. мога. Аз съм на това място вече. Аз не съм там. Не мога да отида там. О, имам 4 батерии. Да, той ще види светлините. Много тъп. Аз мога да виждам колко батерия има той. Помощ! Той има 98% батерия. Пишо! Заклещен съм. Да, разбрах. Виж, аз му гледам батерията. Помощ! Аз знам колко батерия има. Затова са тези батерии. Значи тези батерии са хубави. Не, той пак му се увеличи батерията. Помощ! Помогни ми! Не мога. Не можеш, само не можеш. Ревай си. Иска бонове. Някой хилва! Разбрах, вижда се. Не, той пак се увеличи батерията. Ти жив ли си? Да, ти Аз бягам! Аз мога да му гледам Аз батерията. бягах! Те батерии се заслужаваха, само да гледам колко батерия има той. Не те лъжа. Виж на телефона ми колко батерия има той. Той има 81% батерия. Значи тези неща ми помагат на мене. И мисля, че го карам батерията му да пада по-бързо. С 10% по-бързо падна. Аз го карам да пада по-бързо батерията му. Не, той се увеличава. Уби някой. Добре, почна да му намаля. Пак почна да се увеличава. Пак се увеличи. Това е лошо. Той има много проценти. Той има 89%. Пак си такова батерията. Пак си от такова батерията. Тупо! Той има 90. Да. Той се вижда колко батерия има. Той само си хилва някак си. Трябва да му пада батерията. Добре. Пак се увлича. Защо става светло? Не, аз не знам. Защо става светло при нас? И при мен стана светло. Защо става светло? Пуснаха тока! Пуснаха тока за нас! Сега ние можем да видим всичко. Не, да ти че умря. Значи аз си мислех, че сме свободни вече и аз. Не сме свободни. Аз съм близко до теб. Бързо! Не мога, той е там. Махна се от мене, бързо! Не при мене. Виждам му батерията. Той има бая батерия. Пак се хилва батерията. Пак убила някой. Няма да излизам. Той има бая батерия. Ако се отворят изходите, бягам към тях. Вижте колко много батерия има. Значи... Ще бъде... Да, че умря. Пак му пада батерията. Бачето по това... Мале, останах само аз. Да.
Това е много лошо. Трудно ще намери. Значи аз разбрах за какво са тези батерии. О! Взема 10% батерия. О, пак му взе 10% батерия. Чили? Да. Защото аз съм цъкнал батерията и така мога да му гледам батерията, но взимам от батерията. Без да ме вижда. Обаче много рядко му взимам батерията. Когато е ниска батерията, тогава взимам. Понякога. Няма много батерия и затова няма да ме намери. Аз дори не съм там. Асансьора понякога не е хубав. Аз ще оцелея. Стават 18 секунди, докато оцелея. Можеш да го. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Yes! Добре, тук ще бъде видеото.